през 9 планини в десета, при изворите на най-голямата река, върху скалисто плато под небето имало едно вълшебно място, където времето е спряло. Там времето нямало значение, понеже хората без друго се раждали и умирали според както им е писано. Така и боледували, така си помагали един другиму или връждували според както е писано. Хората в тая земя живеят и сега някак по-бавно, без много страст, в упойващия ритъм на вечността. Тая земя се наричала Етиопия.